В нашата държава съм бил свидетел на хора от старото поколение, които в социализма живееха, които казват, добре беше. Имахме сигурност, сигурна работа, не много високи заплати, но достатъчно. И казват, ето, бяхме щастливи. В същото време, когато се живееше в една диктатура, много свободи бяха отрязани. Съществуваха и човек, ако се опита да се бори за тях, най-често стигаше до затвора. Хората, които се задоволяват с това, което имаха тогава, дали живота им не се оприличава много на едно по-животинско състояние, което, както повечето животинки, те и същото искат да им е сигурно, да не са застрашени. Този тип щастие малко ми прилича на този термин щастливите кокошки, които щастливо ги гледат, колкото накрая подножа. Всъщност ти като човешко същество и личност, където си на нивото да има какво да хапваме и напиваме. Дали тия хора, които вече са в една демокрация, либерално общество, бих казал, не са водени в едни подобни състояния, в които са доволни от това, което имат, от хубавия си модерен градски транспорт, да кажем, и всичко уредено, и да забравят по-големите цели на човешкия живот и смисъл и защо живее човек. И кое би могло да го направи истински щастлив.